И днес заседанието на депутатите не мина без провокации. Ангел Георгиев от Възраждане обвини Манол Пейков от ППДБ в употребата на алкохол и се наложило да бъде изведен от квестори по време на сесията. Да приветствам това, че квесторите изведоха лицето Манол Пейков от залата, което лице беше във видимо нетрезво състояние. Не знам как го допускате тук и очаквате да взима отговорни решения за бъдещето на България, след като той очевидно е злоупотребил с определени субстанции. Оставям на страна факта, че от няколко дни не си е сменял дрехите, ходи с едни същи дрехи, понамирисва. Това няма особено значение. Въпросът е, че той не е адекватен, дъхаше на алкохол. Това го видяха тук всички, които са отзад в залата, и приветствам това, че квесторите взеха мерки и съответно го изведоха, защото не бива да допускаме такива лица в пленарна зала. И мисля, че вече това е върха на падението за ППДБ. Вземете мерки, моля ви се, не, това нещо не е приятно за никой, който е в залата. Господа и симпатяги, има много несъвършенства. Пълничък съм, понякога съм рошав, кривоглед съм, но пиенето не е един от пороците ми. Събират ми се около 50 грама на година. Така че, моля ви, проверете си опорките още веднъж. Виждам, че съм трън в задните ви части. Търсите начин да влезете под кожата ми. Това не е правилният начин. Трябва да го преосмислите. Може би с по-цивилизовано отношение, може би ако промените отношението си към себе си и към света, може би ако имате по-малко гняв към околните и към себе си, може би, сериозно ви го препоръчвам,